Има места, които не просто се посещават, те се преживяват. Пътуването до Цермат започва не просто с транспорт, а с вълшебство. Влакът бавно се изкачва през спиращи дъха долини, гори и високи мостове, докато пред очите ти се разгръща картина, като от приказка. Пристигаме в Цермат, бижуто на швейцарските Алпи, сгушено в подножието на величествения Матърхорн. Тук времето спира. Улиците са тихи, автомобили не са разрешени. Планинският въздух е кристално чист, а Матърхорн, икона на величие и спокойствие, доминира хоризонта с изящество. Успяхме да го видим за кратко, тъй като се покри в мъгла. Цермат е мечта за всеки. От запалените скьори до романтиците, търсещи тишина и вдъхновение. Тук всеки сезон е магия. Зима с снежни приключения, лято с цветни поляни и кристални езера. Интерлакен – място в сърцето на Швейцария, където природата е създала съвършенство. Малкото градче е разположено между две кристално сини езера – Тун и Бриенц, обгърнато от величествените върхове на Алпите. Това е портата към Юнгфрау Йох, наречен Върха на Европа, където се намира най-високата железопътна гара на континента – 3454 метра надморска височина. Интерлакен е известен и като световен център за приключения. Тук можеш да полетиш с парапланер, да караш каяк, да се спуснеш с рафтинг или просто да се изгубиш в безкрайните алпийски пътеки. Интерлакен не е просто спирка. Той е вдъхновение. Тук небето сякаш слиза по-ниско, природата говори, а спомените остават за цял живот.